Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. При мен е адвокат Пламен Талшанов. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Радвам се да ви видя през новата година. Надявам се тя да е по-здрава, по-успешна и с малко по-малко проблеми за вас и за пациентите. Така е. Стартираме годината с зимен сезон. Отново грип, настинки. Какво е положението в България в момента? COVID има ли още? Притесняват ли се хората от всичко това и от случващото се? Значи, първо, тази зима е с 5 градуса по-топла от 25 години. Последно, да не кажа някъде, така ще бъде и февруари. Така че много се промениха нещата. Реално, заявените и реализирани от Министерството на здравеопазване ваксини са с 40 000 по-малко от миналата година, което не е правилно. 190 000, 110 са в аптеките, но също няма. Така че тази политика трябва да бъде променена за следващата година. Между другото, сега в февруари трябва да се договарят тези неща. Системата за планиране на ваксини също не е много правилна, а именно общо практикуващите се обаждат на фирма-производител, те се обаждат на Министерството на здравеопазването и въобще доста се изменя ситуацията. Например, общо практикуващи лекари, някои заявяват 150 ваксини, други 10-15, но дори и тези, които заявяват 150, като моя общо практикуващ лекар, доктор Петрова, Петкова, фактически се нуждаят от 200-250. И то ограничението е много тъпо. Всички до над 65, а тези до 65. Дори в националната програма е записано, че и децата имат право на ваксини, както хронично болни, както специалистите в лечебните заведения, те не се осигуряват. А, добре, извиняйте, че ви прекъсвам, но защо се заявява толкова малко количество? Това е защото лекарите не искат да поставят ваксини или самите пациенти не са научени да си слагат противогрипни ваксини? Това е двустранен процес. Първо, няма необходимата информационна кампания от Министерството на здравеопазването. Министерството на здравеопазването по същия начин не направи информационна кампания за COVID. Между другото, едва през лятото стартира информационната кампания за COVID за миналата година, вместо да Когато края на лятото почти свърши COVID. Така се правят нещата, много бавно, неадекватно и това е една от причините. Освен това, защо? Общо практикуващите не поставят много ваксини. Казах, по-така слабичко. Същевременно и пациентите не са много активни. Това, за разлика от България, примерно в една съседна Румъния, там се поставят ваксини и на деца от 6 месеца до 5 годишна възраст, на всякакви други заинтересовани лица. Поставят се ваксини, включително и в аптеките, защото имаха необходимост. У нас това не се случва. Ние сме само между 2 и 4%, доколкото бяха последните статистики тук, за грипна ваксина. Между другото, в последните 2 години дори и статистика не се дава. Достигнаха се евентуално 4%. При необходимост, което ни е препоръчва Световната здравна организация, около 50% да се вакцинират у нас, да се достигне 75% покритие. Има 5 европейски държави, където, като Франция, Германия и други, където там са вакцинирани 100% от нуждаещото население. Ако погледнем ситуацията у нас, от над 65 години 25% да бъдат вакцинирани, реално те са вакцинирани половината. Добре, но идва следващия проблем. Има много хора, които искат да се вакцинират. Както специалистите казват, грипната ваксина е най-добре да се сложи октомври месец, началото на ноември, за да може да се изгради имунитета, когато дойдат проблемите и дойде грип. Но точно тогава, в октомври месец, се появиха много публикации, че всъщност грипна ваксина в България няма. Има недостиг на този продукт. Да, значи недостигът си беше ясен тогава. Това е защото у нас винаги с ваксините се забавя поръчката към производителите. Той трябва да бъде поръчан, всяка ваксина трябва да бъде поръчан 6 месеца по-рано.
толкова с време. Особено там се влагат разни различни елементи, които са актуални за дадена ваксина, 4-валентна за тази година. Различни щамове. И това не се прави своевременно и това води до забавяне на поръчки. Но сега да се поставя ваксина в този момент е безсмислено. То няма никакъв смисъл. Така, но същевременно има друг проблем, който е свързан и с препаратите против грип, които също са два основни препарати, които не са съответно много налични в търговската мрежа. Те не могат да заменят ваксините. Но все пак е по-добре, когато възникне такъв случай, да се използват тези препарати. Ами той имаше последни публикации, защото сега все пак сме в пика на тази грипна епидемия. Специалисти отчитат много висок процент на заболели хора. И тъжното и неприятното е, че основно деца страдат от този грип, а се появяха и публикации, че в аптечната мрежа няма дори обикновен сироп за кашлица. Да, това са три групи лекарства, които изчезнаха от 2 месеца. Лошото, че няма се появят също скоро. Това, което тук съм направил като справка, че възрастните хора са поразени, т.е. са заразни, около 1 ден преди признаците и 5 дена след това. Докато при децата продължителността на периода на тяхната заразност е 10 дни. Представете си как се случат тези неща в детските градини. И представете си как без маски сега хората се разхождат и бълват съответно вируси. Същия проблем е с COVID. Между другото, понеже има ли COVID, няма ли COVID. Направих справка преди 2 дена, всички легла за COVID във ВМА са заети. Но същевременно няма COVID. Има скрит COVID, който фактически пациентите не се регистрират, правят си бързи антигенни тестове, лекуват се, самолекуват се и всякакви други форми. Използвайки, че този случай, този COVID, който е в момента, не е много агресивен. Но въпреки това, има доста хора в реанимации, на кислород и така нататък, но държавата отново неглижира този въпрос. Има COVID, няма COVID, без маски и така нататък. И двете неща дори стигнаха до комбинация с хем с COVID, хем с грип. Въобще, каква е смъртността годишно, се крие. Ако гледаме една статистика, в България би трябвало от осложнение от грип да умират годишно около 1600 души. От грип в Европа умират 40 000 годишно. По същия начин, както умират 400 000 от замърсяване с фини прахови частици. Да, което България е към 400 000, имаме 16 000 умиращи всяка година от фини прахови частици, сега имаме 1600 от грип. Това отново се неглижира. Когато преди 3 години поставихме въпроса за смъртността за фините прахови частици, че умират 16 000, какво е това сега тук? След това показахме маската, която трябва да се носи, която защитава. Сега, какви са тези маски? После като стана грип, тези маски са много хубави и защитават наистина от COVID и сега е същата история. И до кога ще продължаваме да неглижираме тези проблеми на фона на статистиките, които казвате, защото ние и без това сме малка България и последното проучване показва, че все повече и повече намаляваме като численост. Докато продължава колективната безотговорност. Няма как да няма никаква отговорност за смъртта на 35 000 души от COVID за 2 години. Няма как. Защо? Ами защото нямаше протоколи за лечение. Защото нямаше необходим кислород. Нямаше правила как се лекуват. Защото 2 години в България се употребиха толкова много антибиотици, че станахме шампиони по антибиотична резистентност в Европа с 70%. Сега хубавото е, че от половин година джипитата и други не изписват антибиотици, което е все пак някакъв напредък. Но вече резистентността е налична. Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, споменахте за протоколите за COVID. Ние много пъти сме си говорили по тази тема. Знаем ли обаче как да се лекуваме от грип? И личните лекари прилагат ли определени правила в това лечение? Защото и тук се появиха разминавания. Да, разминавания винаги се появят, защото няма някакъв протокол, който да е прият на държавно ниво, как се лекуват хората от грип, както няма прият и за COVID.
И същевременно противовирусни препарати, да не им казваме имената, витамин С и други такива. И общо взето също този въпрос е неглижиран. Тоест смъртността от COVID и от грип е подценена. Трябва да се промени програмата националната, трябва да се направят, не е нужно да ходим някъде далече, това, което са направили румънците. Между другото, румънците са в много направления от нас, по правосъдие, по успешна помощ. Те изградиха преди 15 години 16 хеликоптерни площадки. Сега се чуда, че вземли един хеликоптер под наем през лятото, което води до голяма смъртност. Обаче, е пълна безотговорност. Да, ще има, няма да има. И докато продължава тая колективна безотговорност, така ще си продължава, народа ще си мре и ще успокоявам и то така се случило. Благодаря ви за този разговор, макар че той не беше хич позитивен. Останаха много отворени теми, така че ви отправям покана за следващо гостуване в студиото на Healthy Morning, за да продължим да говорим по темите, защото ако не се прави нищо, ние трябва по някакъв начин да провокираме. И смятам, че ние като медия това е нашата работа, да провокираме да се мисли и да намали тази смъртна статистика. Пациентите също трябва да знаят своите права и трябва да имат някаква обща представа какво да изискат от лекарите и от здравната система да се случи. Защото те в момента съдат също пасивно, както съди и държавната администрация пасивно, да регистрира някакви смъртни случаи. Благодаря ви. Адвокат Пламен Тълшанов беше гост в рубриката Здравна информация. Вие останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.